Вали с дромичката. Аз имам свинска опашка, но после ще му дам. Нещо прапоридаво друго. Валка! Аз имам! Да, моторче. И е Ямаха. Вермен заедно, момчето, така сме видели. Оди с новата машина и с новите гуми закъса. А що закъса? Ами кажи, що закъса? Никога не е закъсва тук. Или не, май миля път закъса пак. Не, но той с нови гуми не мога да карам, момчето. Той като Пепи. Трябва да сгалоши, се качва всекъде. Сега няма нещо интересно в кадър. Това там с белата пета е господин Каранов. А до него в шумака е Еди. Бах ти прата, какво стана, брата? Фу!